Днес ще играем на Clash Royale. И сега ще видите колко съм направил. Тут чуга малко. Играх вчера две битки и разбих на... Ето. Имаме Golden такова. Как беше? Golden Event. Тук имаме Riches. Let's battle. Arena. Не мисля, че ще му е равноправно. Кое? Не е мое. Това са новите честове. Само, че аз съм на пета арена и имам този. Иначе по-високи арени е Legendary, King's Chest. Да. И тук имаме карти за активация. Това е Скелетон армията ми е на трети лево. Както виждате, това ми е дека. Виждате, купите ми отгоре 1538. Пускаме Golden Chest. Слагаме това. Сега да видим тук. Неко приятно да играем. Искате ли да играем?
движимите, като се може да зарушат щита и той пада. Нали, като обикновен генът. А тази карта нали, като убият флика, стигне убият първата част, той се превръща в някакъв дух с някакви глави и това ето 11 арена. Записите така стават. Вече имаме и 12 арена. Legendary Arena. Електровая.